задъра отново. Знаете ли, когато бях много янг, уважаеми зрители, още по-млад дори от това, следващите ми гости изпяха любимата песен на госпожата ми по математика. О, колко си прост, има ли смисъл с теб да говоря? Знаете я тази песен със сигурност. Обаче днес са тук, за да представят ексклузивно и само при нас новата си песен, която обещава да бъде топ летен хит. Дами и господа, Биби, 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 Янг, Биби Янг. Ние сме на най-нерапърското място, което е възможно. Затова ще отворя едно шампанско, което не е рапърско. Точно така. Стефане, благодаря ти, че използваш запалка, за да запалиш тази свещ. Обичам романтиката. Оф, сега трябва ли се целуваме? Ами, корона, иначе може. Иначе, ако не беше короната... Пандемско ми е още. Чеса. А! Айде, дай му! Ние сме, дами и господа, с Янг Биби Янг в правителствен вагон-ресторант, в който самият премиер Бойко Борисов е ял някога. И е много култово това място. На здраве, ние имаме поводи да пием, приятели. И не говорим само здраве, за много хубави видео, за което ще говорим след малко. Има ли въпрос, който ме тормози от 2010 година? Да, пия, да. Баща ти ли измисли солото на колко си прост? Да. Благодаря ти за това интервю. Това беше всичко от нас, дами и господа. Желава ви... Значи, Златко, специален пазар. Това беше ми важно да го знам, просто от моето поколение има нужда да го знае. О, колко си прост, има ли смисъл с теб да говоря? О, колко си прост, има ли смисъл? О, не! О, колко си прост, има ли смисъл с теб да говоря? Къде записахте първата песен? Между другото, първата песен е записана при Димитър Ганчев Майс. Той тогава бачкаше в едно студио на НДК, сега е в друго. Поздрави до ден днешен. Той същия човек. Работим с него по миксовете на парчетата. Супер сериозно. Много го обичаме и го уважаваме. Не, сега звучи много сериозно. Това знам, че сте записали първа една от първите си песни в гардероб. Не, това после имаме гардероб. Вече като станахме малко по-заможни си, позволихме да имаме собствено гардеробно студио. Като бяхме влезнали много сериозно в бизнеса и колелото се беше завъртяло малко дено. Вие сте имали много лета, които са били, може би не за разказване. Знам, че има една история с почти с отдавяне, то дъжд ме подсеща за нея. Да, има една такава история, която ни остана обица и така... На носа. Да, обица на носа. Тогава имаше едно турне на една телевизия и много изпълнители бяхме на градина на плажа. Целият рап ще да умре за един ден. Тогава... И Криско. Точно бяхме пили. Влизаме в морето, аз не съм много сериозен пловец, внимавам си, гледам така до тук да влизам. И в един момент реших да излизам и около 5 минути стоя на едно място, излизам. И с 300 зора излезнах, седнах е така са разпухи, почнах да ги гледам, другите излизайки. И всеки до тук така и бавничко излиза и викам сега, нали, аз може да съм по-такъв неопитен, ще си мълча, защото... Да ни може вика, да е жена, ти нещо тук, лутни си, нищо няма. И тогава се разбира всъщност, че Владо всъщност е помогнал, това е супер сериозно, на Били. Не, беше много гадно, Билито сега нещо да прави такива хубави песни, някои го бях извадил. Ако гледаш брат Евала, правеше курбани, правеше вика брат на тази дата, черен ти. И поне 2-3 години после, като се виждахме, беше като лавче. Помниш ли? Помня, как да не помня, то си беше запомнено. Да, даже сега е повод да направим пак един курбан. Но то беше супер спокойно, рано. Иначе мъртво вълнение ви е хванало така нареченото. Да. И вие не мога да си измъкнете. Не сте се карали, нали? Ами... Или сте имали сдъвквания, ако мога така да нарека. Мрази ми да... Може ли белек, още ли? От какво да има белек? От кафа го една змия, черна мамба. Не знам по какъв късмет се ми се случва аз да окабелявам, аз да правя само чека. Черния или ще е закъснял, или не знаел как. Викам, научи се, брат, викам, кола караш. Идва нашия ред, следващи сме, защото пак бяхме с много участници. И предния участник при нас пей, идва нашия ред, но той вече супер сериозно. Аз вика, няма пея, бе. И аз поудявам само, но вече не знам какво да направя. И е така до мене, и ми е точно отдясно. И само вече го хванах и е така...
И вече и го стискам, ма колкото мога, е така, той му усука на главата. Това съм също на сцената, ние сме на спарето, вип се парето. Вип се парето, всичко, на, всичко живо навижда на випа. Как се усука и ето към захапва, много селско, много гадно, с оставен отпечатък до кръв, ма... Просто не като, до, като, направо, като, да, като целувка, тук зъби, всичко, кътници, всичко му се вижда, ето към, кучешки зъби, всичко. Разтърват натам, защото съм ето като брат, абсолютно цялото участие, но пък много лайф. Уникален лайф, безгрешен, много хайпнахме публиката. Дайте тук, като тук на защото място. Господин Чернобиби, вие сте баща. Да. Стефан, как разбра, че ще ставаш татко? Бил, откъде ги знаете, долни такова? Пак бяхме на... някъде на морето, към ще му кажа такова. Последния ден ще му кажа, не се разстроила нещо. И аз, ама пим в стаята, празнуваме, нали, т.е. не пи през цялото време. Автор, да, автор. И аз му съобщавам към брат, така стани и лади така нещо, ще ставам баща, оттам Стефчо ме дига, върти ме в стаята, целуваме, предишнен се, ревеем, да това са кътове се пръсне, ревеем, пак се дигаме, айде да ходим за още пиене до магазина и това продължава до сутринта, кой? Събуждаме се, Стефчо нищо. Нали, аз очаквам такъв кът стана сутринта. Аре, тачо, какво прави, бе? Няма човек такъв, какво сме направили вчера, брат? И аз такъв усетих, че има някаква загуба на памет. Лека. И съм такъв, нищо нямам казвам, нарочно такъв стоя. Две седмици минаха и понеже жените ни са приятелки, тя вече и моята жена ни издържава, казвала на леговата и тя му съобщава, нали, как така няма каеш на мене толкова години. И аз казвам, брат, нали, казахте... Ние се казахме вече, ние го поляхме вече това дете един път. На здраве за... за трети път. За чакайте, аз се нямам. И сега, мисля, че е време дъжда леко поспира, което означава, скъпи приятели, какво? Че лятото дойде! Сега за първи път в български ефир, дами и господа, ще имаме премиера на видеото на Young BB Young с заглавие Лято и сега ще бъде активирано в точно този момент. О, на този лаптоп. Амено! Активирахме го! В момента вече нашите зрители виждат първи кадри от него. Благодарим на Жоро Банов, който го засне. Както направихме писата на един дъх, така и той като я чул, е така на един дъх. Предложих какво направим, го направихме. Много весело клип, благодаря и аз също. Да, аз ви благодаря. Лятото... Лятото почва и спря да вали. Да. Аре, на здраве и да си хода за студиите. Да сме живи и здрави, чао. Това беше всичко от шоуто за днес. Дами и господа, за мен уикендът започва ето сега. За това оправите се хубав и усмихнах. Петък ви желая. Оп, чакай новината. Новината, която няма да чуете никъде другаде, следващият летен хит на Young BB Young ще излезе през октомври и ще бъде продуциран от Министерството на туризма. Гледайте ни и другата седмица, когато на гости ще ми бъдат такива хора, че направо си завиждам. Кирето на Сийка. Тончо Токмачиев, дами и господа. Писателят, според когото любовта трае 3 години, но не съвсем. Фредерик Бекбеде. Секс символите. Кристина Димитрова и Фики Стораро. И събирачът на съчки Деян Неделчев. Фикебаната. Обичайте се, подкрепите се и не яжте чесън преди да си качите в БДЖ. Отличен опит ви казвам. Чао!